Жан-Марк Геринг е ученик на грандмайстор Ян Чен-ду, четвърта генерация от фамилията Ян, и на майстор Ян Джун, шеста генерация от фамилията Ян. Геринг е по професия лекар и от 30 години се занимава с тай чи чуан Ян стил. Швейцарецът е най-старият ученик на представители от фамилията Ян в Европа. Бил е и директор на Ян Чен Фу център в Швейцария. Геринг бе любезен да отговори на въпроса защо е избрал именно Стара Загора за своето посещение. Отговорът е много лесен, защото аз срещнах Тихомир в Берлин преди време и решихме да направим семинар в България. И аз имам известен опит в преподаването и бях много любопитен да видя България, защото не бях идвал преди. Геринг сподели, че съветва всички, които имат някакво заболяване, да се обърнат първо към традиционната медицина. Тай чи чуан може да помогне на много хора, но преди всичко това изкуство е превенция от различни видове заболявания. Геринг участва в 5-дневен семинар, организиран от Тихомир Тодоров и клуб по китайски традиционни бойни изкуства Удан, като в заниманията освен представители от Стара Загора се включиха и ученици от София, Пловдив, Велико Търново и Казанлък. Тихомир Тодоров напомни, че продължават безплатните занимания по тай чи чуан през делничните дни от 7 часа сутринта на площадката до ресторант Хижата в парка Язмото.